Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев. Време е за още един епизод от моята подготовка за участието ми в уникалното 24-часово отборно бягане на Националния стадион Васил Левски в подкрепа на българските параолимпийци. Аз съм компанията на Радослав Борисов, треньор в Priority Sport, организатор на това уникално събитие. Също така и ти си експерт по здравословно хранене. Нали така? Точно така. Добре, виж, аз съм се занимавал с спорт откакто се помня. И много неща смея да твърда, че в годините така са ми се изяснили. За съжаление обаче не ми се изясни нещо много фундаментално. Мястото на храната и различните видове храна. Защото и до ден днешен, когато примерно с колеги от спорт си дискутираме какво да се яде, кога да се яде, как да се яде, много често виждам хора, които са свикнали да ядат, грубо казано, неподходяща храна, с голяма насмешка да се отнасят, junk food, да, с голяма насмешка да се отнасят към хора, които се опитват да ядат силна и чиста храна. Можеш ли да ми обобщиш така в основни щрихи? Какво да ям, кога да го ям, как да го ям, за да съм в ежедневна кондиция и в добра форма? Така, значи, храната, място на храната е основно. Основно е място. В смисъл, няма как да не се храниш и да искаш да имаш някаква, каквато и да е активност през деня. Още по-малко пък, ако искаш да спортуваш и да гладуваш. Не става. В смисъл, трябва да имаш енергообезпечаване някакво, за да извършваш нормалните си дейности през деня. Виж, в моторспорта има една популярна шега. Ма ти не разбра ли, че можеш да печелиш състезание без двигател? И до сега хората се опитват да вървят бързо на една писта без двигател, обаче не става. Много добър пример. Относно втората част на въпроса ти, какво да се яде? Значи трябва да е разнообразно и да е питателна храна. В смисъл, много е хубаво да се ядат някакви само зеленчуци или само плодове. Обаче, това не е питателна храна. Тялото има нужда от въглехидрати, мазнини, протеини, защото това е един перфектен механизъм, който каквото си поиска, трябва да му се даде, но в умерени граници. Не може на тебе ти се дояжда сладко и изяждаш със супената лъжица една нутела. Супер, вкусно е! Да. Ама какво става? Да. Дигаш кръвната захар, след това ти се доспива и аз бях толкова енергизиран в началото на тренировката, после защо така? Нищо не ми се получава. Няма как. Разбирам. Добре, конкретно за изпитанието, което ми предстои. 24-часово отборно бягане. Ясно е, че не се очаква нито от мен, нито един от отборите да бяга 24 часа, но какъв тип натоварване ще е необходимо да понесе тялото ми и как да се обезпеча със съответната храна далеч напред във времето, преди това да съм в нужна кондиция? Значи, много е важно да преди това, примерно, то като цяло е важно да си имат 4 хранения през деня, да не кажа 5, които да не са точно основни, но да са си закуска, обяд, следобедна закуска, вечеря, които да съдържат всичките макроелементи, които споменах, въглехидрати, протеини, мазнини, в съобразено количество. Когато наближи деня на състезанието, е хубаво да се направи така нареченото зареждане, което си е енергийно обезпечаване на тялото. Тоест всички обичат, сега ще отслабваме, повечето хора ядеме зеленчуци, плодове, което казах е много хубаво. Обаче това нещо не ти дава нужното зареждане на тялото, за да изкараш, примерно, дори 1 час бягане. Ясно. Реално, предния ден е хубаво да се заредиш с малко по-въглехидратни храни, които да са въглехидрати, имам предвид картофи, такива по-бавно смилаеми, които по-дълго време да отдават енергия в тялото ти. Разбирам. Да, и много пак това пример с нутелата, много често допускана грешка от хора, които не са се занимавали с спорт, отиват на някакво спортно мероприятие, изяждат един голям шоколад, отиваме, сега ще ги разбиваме. И на 15-та минута сме ето така. Да. Не се прави така. Не се прави така. Ще говорим за това как се правят нещата в следващия епизод на нашата подготовка за участието ни на София 24. Благодаря ви.